разговорът беше много концептуален и ние изразихме своята позиция. Първо, че е нужен диалог и затова ние настояваме от 2016 година. Диалог между политическите субекти, защото без диалог няма как нито един проблем да бъде решен. Видяхте онзи ден в събранието 3 дни. Второто нещо, което казахме, че решаването на проблемите трябва на всички кризи, трябва да тръгне с решаване на политическата криза. Защото без решаване на политическата криза не може да се пристъпи към решаване на другите кризи. Третото нещо, което заявихме, че за да се решат проблемите на хората, инфлация, доходи, енергоносители, проблемите на бизнеса, сигурност, стабилност и така нататък. В контекста на това, което се случва около нас в Европа и войната и в света, ние трябва да имаме инструменти. Кои са инструментите, с които България може да реши проблемите на сигурността и проблеми, и икономическите проблеми? Без никакво съмнение това са инструментите, които ни дават съюзите, в които членуваме. Без военните инструменти на отбранителния съюз НАТО, ние не можем да осигурим сигурността на държавата, на българските граждани, на населените места. Без икономическите инструменти на Европейския съюз, ние не можем да решим нито един икономически проблем. Нито енергийната криза, нито инфлацията, нито доходите, нищо. Тоест, извеждаме пред скоби членството ни в Европейския съюз и НАТО, защото оттам идват инструментите за решаване на проблемите на държавата и на хората. И казахме, че ние сме за това да търсим възможности за съставяне на идейно хомогенно евроатлантическо мнозинство. Разбрахте защо? Много държах да обясним и добре обяснихме на преговарящите, че не е самоцелно търсенето на такава коалиция. И изразихме своето разочарование, че в българския парламент от 7 партии 4 са с явно изразена проевропейска и пронатовска идеология. Явно изразена. И тези партии имат 173 депутата. И с измислени причини, според нас, абсолютно измислени, защото ако корупцията е проблем, тя е проблем за целия Европейски съюз. Но корупцията не я посочват политиците, я посочват съдебните органи. А ако съдебните органи имат проблеми, те не се решават с погазване на Конституцията и законите, а се решават с промяна на условията на всичко това, което трябва да се направи. Представяхме нашия проект за конституционна реформа от миналата година. Бяха изключително озадачени. И господин президента Плевнелиев, и господин Паси, че такова нещо изобщо не е артикулирано. И даже казаха, но това е същинската съдебна реформа. И така нататък, и така нататък. Тоест, нашата позиция е, че решаването, да ви повторя, решаването на проблемите на хората, с което трябва да се заемем, минава през решаване на политическата криза. Решаването на политическата криза минава през съставяне на мнозинство и правителство. Ние смятаме, че това мнозинство трябва да е евроатлантическо, защото там се намират инструментите, с които можем да решим сигурността и икономическите проблеми. Представете си четирите партии с 173 депутата, какъв е проблема да имат и дори и партия и да носят отговорност и даже могат да направят и конституционна реформа, ако е нужно и където е нужно. То трябва да се гласува от мнозинство. Това е отговора ми. Не сме привърженици на президентска република. Ние сме привърженици на парламентарна република и то явни, отявлени привърженици. А хартиената бюлетина е, тук въпросът е по-широк. Имаме ли доверие в избирателния процес? Да ви кажа, ДПС няма доверие. След всичко, което се случва с машините, сорс кодови, контрол и така нататък, ДПС няма доверие в изборния процес, който се осъществява с тези машини по този начин. Ние сме за въвеждане на еврото. Не виждам кому са нужни контактни групи. За бюджета. Нашето мнение е, че без формиране на стабилно мнозинство, което да поеме отговорност за политиките в бюджета, не трябва да приемем бюджет, защото ще направим грешка
още повече подкопаем финансовата стабилност по популистски причини. Затова, ако не може да се състави мнозинство, е по-добре да продължим мерките от този бюджет за известно време, без да приемем нов бюджет, пак казвам, защото ще рискуваме много. Мнозинство, приемане на бюджет без ясно мнозинство, което да носи отговорност, е икономически и финансов волунтаризъм.